България нашумява новия турски сайт за дрехи Trendyol и също, незнайно защо, използват AI генерирани реклами като тези. Сезона се променя, време е за малка обновка в гардероба ми. Влизам в Trendyol, за да открия новите сезонни части. Пълно е с модни и достъпни продукти. Освен това, те бързо достигат до мен. Няма нищо като да посрещнеш сезона с Trendyol. Лично аз реших да поръчам от тях и ми дадаха 70% отстъпка Welcome Gift и според тях всички неща, общо които бяха 5 неща, са били 116 лева, което е направо wild. Ще покажа целият order summary, да видите как от 160 лева се сваля на 30 и нещо. Видяхте, нали? Направо е невъзможно. Та очаквайте ревю скоро. Айде!